Значи аз искам да обърна внимание, че въпроса за евентуалните бъдещи действия, дали били процесуални в съда, извън процесуални извън съда, е въпрос на анализ, който ще направим четиримата заедно. Казуса е многостранен и трябва време, за да можем да анализираме точно какви могат да бъдат евентуалните претенции, както и на отделните физически лица, т.е. хората, които бяха на матча, на футболен клуб ЦСКА, спрямо кого и спрямо защо. Разберете, това е една огромна информация. Трябва да се изискат документи от различни институции, за да може да се направи един анализ и да се види, да се установи в крайна сметка към кого ние ще имаме претенции. Има два безспорни фактора, които мисля, че всички ще се прочитат, а те са следните. 3500 или 4000 човека си купиха билети. Всеки един билет, купен, представлява договор, сключен между отделното физическо лице и футболен клуб домакин на съответния матч, за да може той да гледа този матч и да обезпокояваме спокойно. Безспорно е, че този матч тези хора не можаха да си ги гледат необезпокоявано и спокойно. Именно за това към настоящия момент никой от нас не може и не иска и не е правилно да се ангажира с позиция. В българското право и в целия свят, когато имаш някакви претенции, ти ги пишеш в исковата молба до съда, ако говорим за съд. Там казваш какви са ти претенциите, какви доказателства имаш. Събираш доказателства такива, които само българския закон позволява, по начина предвиден в българския закон. И съда, уважаеми журналисти, произнася своето решение не върху приказки, един чул, друг видял, а произнася своето решение върху доказателствата, които са представени по това дело. Моля, не искайте от нас днес да ви представяме някакви доказателства, тъй като обема е изключително голям и от друга страна, оставете това за съдебната зала, ако има такава. Просто към момента нашата позиция ние не можем конкретно да се ангажираме какви мерки ще предприемем. Само искам да потвърдя това, което господин Ангелов каза. Ние сме общо работим с екипа на ЦСКА и ще излезем с обща позиция по въпроса. И в заключение, аз казах нещата свързани с гражданската част на казусите. Мисля, че колегата Грозев може да бъде не толкова казуистичен към мен по отношение на наказателната част от казусите, тъй като имаше няколко фена, които бяха задържани, той може да ви разкаже накратко какво се случи с тях. Но от тук нататък, моля ви, не дейте задавайте конкретни въпроси, тъй като прекалено рано е давността за завеждане на дело 5 години. А вие искате на втория ден да ви отговорим на всички тези въпроси. Просто е невъзможно и не е професионално. Аз само да отговоря на господин Станчев, ако се наложа. Господин Станчев, в България и в целия свят има един единствен орган, който казва кой е виновен и кой не е виновен. И този орган е съда на всяка една държава. Хайде да ни отнемаме правомощията на съда, да кажем кой е невинен и кой е виновен. Вината е лично субективно отношение към извършеното деяние и неговите последици. Не, Гайдаров, извинявам се, някъде да чухте да отнеме правата на съда. Затова се обърнем за вижте, мисля, че някаква комисия ще накаже ЦСКА за действието на 20 или на 30 пеза. Решението на дисциплинарната комисия, господин Станчев, решението на дисциплинарната комисия като акт е ирелевантно. Тоест, то няма никаква връзка с евентуалните бъдещи граждански и наказателни действия, които ще бъдат предприети. Така че, каквото и да е решението, по никакъв начин не се променя фактическата обстановка по отношение на този казус, за който ние сме събрали. И накрая си имам също един призив към феновете на ЦСКА. Не случайно казах, че ние в момента събираме доказателства. Много моля всички, които имат билети в тях, да се свържат с нас или с господин Ангелов. Всякакви видеоматериали, всякакви документи, свидетели на всичко това, което се говори, да се свържат с нас, защото пак повтарям. Пред съда има една единствена формална истина, т.е. за съда истината е тази, която се намира между кулисите на делото, а не тази, която е случена в действителността. Именно затова сме толкова предпазливи и в момента не искаме да се ангажираме с нищо. Затова си извиняваме, че не можем конкретно да отговорим на тези въпроси, но мисля, че ще разберете защо.